Здравейте. Извинявайте. В нея нямаше, защото през времето на служебното правителство си спомняте, че имаше недостиг от средства за компенсации и те бяха изтеглени временно. При формирането на новия бюджет се разбрахме, че когато казуса с инхаус процедурите бъде разплетен, с постановление на Министерски съвет ще сложим достатъчно средства, тъй като още не е решен този казус, съответно там няма и средства. А защо се налага специална сметка за тази мисля? Така е, така е започната Хемус. Хемус още преди, мисля, че 5 години е създадена с постановление на Министерски съвет, в което са всъщност преведени парите за нея. Предварително. От ГЕРБ твърде, че в тази сметка имало над милиард. Не, имаше около 490 милиона през лятото на миналата година и всъщност точно тези пари са взети, за да се посрещнат първите компенсации за тока. Ако си спомняте, септември-октомври беше големия удар с цените на тока. Това е причината. Веднага, щом се реши проблема с инхаус процедурите, които така или иначе не може да се продължи да се строи по тях, защото най-малкото нямаме никакви строителни гаранции за тази магистрала. Кой носи гаранциите в момента на магистралата и кой строи? Строят го частни фирми, които са пренаети от Автомагистрали държавното дружество, но гаранцията се носи от държавното дружество, т.е. от нас. Ние си плащаме, ние си носиме гаранцията. Това не е окей. Затова ги няма и парите. Но се надявам, че всеки момент очакваме, знаете, и специалното така юридическо становище за рисковете, които могат да се случат при евентуално прекратяване на договорите за инхаус. Но още малко търпение. По това време на годината Бургас беше свикнал в последните години да има отпуснати 6-7 милиона лева за ремонт и текущи на улици. Има ли възможност сега някои от туристите в Бургас не са в много лошо състояние? Те капиталовите разходи на Бургас си се намират в общината. Улиците не са ангажимент на никога били на централното правителство. Може би искам да пита за северния обход. За северния обход ни вълнува. Северния обход, вече си имах възможност да го обясна подробно в мой пост, ще го кажа и сега. Има 4 различни мрежи на инфраструктурата, които преминават през този обход. Едните са на високото напрежение, където за тях мисля, че имаме издадено вече разрешение за строеж, за телекомуникационни кабели, където все още няма издадено разрешение за строеж, и още 2 мрежи, едната от които е за осветлението, където през юли, доколкото разбирам, ще бъде издадено най-рано разрешението за строеж. Защо са бавни тези процедури? Защото се намират между нас, в случая Агенция Пътна инфраструктура, и общината. Тоест, общината подготвя, тъй като се намираме в урбанизираната територия, се налага общината по закон да подготви всички тези проекти, те да бъдат одобрени от АПИ и едва тогава отиват да бъдат процедирани за разрешение за строеж. В момента една от тези мрежи все още не е съгласувана и мисля, че това беше за осветлението. Казусът е съвсем, съвсем административен. Няма и капка закъснение по тях. Не започва работа на работните групи, свързани с исканията на превозвачите. Кои от исканията на превозвачите? Секунда, само да... Да уточните, там вече има тапи, така ли ще бъде цяло лято? Не, напротив, в момента се правят последни, така да се каже, подготовка, в която ще се пусне двупосочно пътя с 4 ленти пъти от Сарафово, така че да не се получават тези тапи и така ще бъде целият сезон, защото пак казвам, няма как да се строи без разрешение за строеж. Реално, без да се залъгваме и да си правиме такива фалшиви обещания, ще стане края на октомври цялата отсечка с всички разрешения за строеж междувременно и с разрешения за ползване, така както е по закон. Така, да кажете за превозвачите. Кои от техните искания според вас са изпълними? Започват днес работните групи? Нека да видим какво ще решат работните групи. Аз не искам да давам предварително становище, защото какъв е смисъла тогава да има работни групи. Ако аз вече съм си наумил нещо, какъв диалог е това? Въпреки забраната за строителство в местността Поляните в Синеморец, там се строи и освен това има изграден незаконен път, който стои и никой не взема мерки.
Случаят е проучван от много институции, не само от Дирекцията за национален строителен контрол. Там има разрешение за строеж за къща, което разрешение за строеж за къща е минало през необходимите съдебни инстанции и вече е влязло в сила. Държавата не може да върви срещу съдебното решение, такъв е закона. Второ, пътят е изграден в общинска собственост, за което собственикът, община Царево, е издал разрешение да се мине през така наречения временен път за достъп, чрез който се извършват всички строежи в България. Там също не намираме нарушение. Въпрос на време е, когато се свършат строителните работи, той да бъде възстановен в същия му вид, в който е намерен, т.е. да стане отново зелен и приветлив. Това е казуса с Синеморец. Решението трябва да не е в ресора на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Предполагам, че ще бъде решено както от колегите в Министерството на транспорта и съобщенията, така и от Министерски съвет с акт. Но твърдото ми убеждение, струва ми се и на цялото правителство, е, че всички социални функции трябва да бъдат на гърба на държавата, т.е. бюджета трябва да си плаща до стотинка за всяка една от тях. Не може превозвачите да носят на гърба си социални функции, които държавата е обещала или е предложила. Това е ясно. Относно пътностроителните фирми, колко от тях още не са получили средствата си и кога се очаква да бъдат изплатени? 55% от средствата към настоящия момент са изплатени, като се надявам, че до края на следващата седмица, вече го обявих, ще бъдат изплатени на 100%. Изключително тежка е самата процедура, вече съм го заявявал, минава се през разрешение за всяка една от фактурите, през Министерството на финансите. Такъв е законовият ред. 4 до 5 дена се чака за всяка една фактура, за да мина през Министерството на финансите. Но не само това, също има и вътрешен контрол. Изискваше се и време самите фирми да си издадат собствените си фактури, така че това не се отчита като проблем от пътностроителните фирми. Вървим по график.